22 години от създаването си отбеляза втора тунджанска механизирана бригада. По този повод негово високо преосвещенство старозагорски митрополит Киприан и командирът на бригадата бригаден генерал Стоян Шопов направиха първа копка за изграждане на паракли Свети великомъченик Георги Победоносец. През месец март тази година военнослужащи и цивилни служители учредиха сдружение с нестопанска цел Тунджанци решителност и чест с благородната кауза за изграждане на параклис в памет на загиналите български войни за свободата и независимостта на Република България, съхраняване на изконната връзка между българската армия и българската православна църква, запазване на нравствените ценности и добродетели, поддържане на воинската мотивация и единство сред военнослужащите. Минути след първата копка, дядо Киприан връчи на бригаден генерал Стоян Шопов утвърдение от епархийски съвет работен проект за строеж. В знак на благодарност и признателност, митрополит Киприан получи ръчно изработен сувенир, за да му напомне за деня, в който е положено началото на това благородно дело. Програмата по отбелязване на празника продължи с тържествено сторяване и награждаване на военнослужащи и цивилни служители от бригадата, както и на представители на медиите, сред които колегите Дарина Колева и Атанас Жеков. На събитието присъстваха още заместник началникът на отбраната генерал лейтенант Димитър Илиев, заместник председателят на 44-то Народно събрание Емил Христов, областния управител Гергана Микова, заместник кметът Иванка Сотирова, представители на общински и държавни институции. Втора механизирана бригада е едно от основните формирования в състава на сухопътните войски и в българската армия. Важна е, защото бригадата изпълнява много от нашите инициативи, както в регионален формат, така и в комисия втора, подкрепа на международния мир и сигурност, а както разбрахте и от множеството подчертавания в словата на командира на бригадата и в изявлението на командира на сухопътните войски и в мисия трета, именно подкрепа на местното население при бедствия, аварии, подпомагани структурите от пожарна безопасност, регионалната служба на полицията и редица други дейности, свързани с обезвреждане на невзривени боеприпаси. Също така редица други инициативи на местната власт, което е едно от инициативи, което сме предприели, за да бъде видима нашата дейност и за да бъдем по-близо до обществото, да бъдем разпознаваеми като част от българското общество. Втора тунджанска механизирана бригада е наследник на бойната слава и традиции на 8-ма пехотна тунджанска дивизия, създадена на сукъс от 30 декември 1903 на княз Фердинанд. 8-ма пехотна тунджанска дивизия взема активно участие в Балканската, Междусъюзническата, Първата и Втората световни войни. След реорганизацията на 2-ра мотострелкова дивизия, бригадата става продължител на бойните традиции на 2-ра, 7-ма и 17-та мотострелкови дивизии. За опазване на историческото наследство и продължаване на бойните традиции на българската войска с министерска заповед от 19 ноември 1998 година на бригадата е присвоено наименованието Тунджанска, а с заповед от 4 юли 2001 година и е връчено бойно знаме. Сегашния си вид бригадата функционира от 2012 година. Дислоцирана е в 4 гарнизона, които са административни центрове на областите Стара Загора, Ямбол, Хасково и Плевен. Девизът на военнослужащите от 2-ра механизирана бригада е решителност и чест.